Здравейте, в днешния епизод ще ви разходя до Real Hell в Люлин. Състезанието е на 3 етапа. Тук докато чакам да дойдат протата, да ви разкажа малко за самото състезание. Класовете в събота ще са Senior Pro Expert Standard ATV и жени. На неделя същото на екскроса, а след екскроса ще има Hill Climbing. Експерт трябва да мина два пъти по трасето, да ме общо към 90-100 км. Клас Pro трябва да минат един път по трасето, като те минат през ето такива неща. Замеки ето ще минат пробщата. Отдолу ще минат синиерите и експертите. Утре неделя е на затворено трасе. Днеска е трасе по навигация, 50 км. За трака на Hell в Люлин, на Уре. А? Викаш четиритактовия, трябваше да смениш мотор. Си дъжи да те въпроса. Класа не ти е стръмно, нали? Не, не е много газ, не е много газ. Между другото не. Thank you.
хил клайминг. Пеша обаче. Yeah.
Real Hell of Lulin. До година се надявам и аз съм си взел някакво ендуро и аз съм там. А до година ще е още по-силно. И ще съм с ендуро. Крос, не знам, но ще карам. Задължително, така че следвайте канала.